Получаваме сладур. Айде сега, виж, дай пръщчето. Първо подреждаме, знам, че са вкусни. Така, давай сега. Айде, давай друго. Давай, че няма да ни стигнат малените, ако ги ядеш. Да, давай, искам да ги подредиш и после ще ги изядеш всички. Точно така. Браво, браво, бе! Айде от другата страна. Деси, това е много добре, че измисли задачката с маленьките. Така. Супер, добре. Давай. Виж колко добре ги подрежда едно. Браво. Браво! Айде си. Виж, вътре има едно. Давай. Айде, че чакат да ги изядеш. Давай. Супер. Още нагоре. Давай по линейката. Еха, браво! Да ядем! Още малко има, виж тука. И така в момента, нали, освен задържаме импулса, Да ядем! контрола на импулса, още малко ще ядеме. Задържаме, нали, желанието за веднага да търпението контролираме. Давай, браво, още! Още и сега ще ядеме, още едно тук, виж, тук. Тук няма чертичка. Не, връщаме ги. Виж къде е чертичката, виж. Амам. Няма амам, още не амам. Още не, първо ще подредим. Хитрощо. Първо подреждаме. Айде, виж, една тук има. Виж. Загубил го. Много му е. Но много добре се справи. Айде още мъничко. Не може първо. Амам. Добре, я да видим сега. Направихме ли буквата М? Да. Браво, айде аз ще